Пандурски! О, Миро! От кога не сме се виждали? Честита победа! Честита, как си? Честита. Комисар по снабдяването. Честита. Не мога да си вдигна главата от работа. Честита. Честита. А ти как си? Дребна риба. Честита и на вас. Няма дребни риби. Пандурски. Давай. Разтоваря. Пандурски, искам да ти кажа за онова пиано. Чакай, бе. За Какво? онова пиано. Кое е пиано? Дето у вас. Чакай, Миро. С вас, нали, се разбрахме да разтоварвате? Няма време, Миро. Този народ трябва да се храни. Хайде. Аз го реквизирах пианото. Давай. Стоп. Яче. Кой е това? Айде. Мирено. Сега това пиано у нас не може да остане. Да. Нали? При тебе също. Да. Е? Ще го дадем на народа и децата ще се учат на него. Ще направим едно училище. Това докато стане, ще го забутате в някой мазек, кой виж няма да остане от него. Да, но у вас не може да бъде. Що? Виждаш ли, в махлата са плъзнали едни слухове. Всеки казва, че... И ти се ловиш на ведецата. Да. Ти май забрави онази история с детето. Прокламация към българският народ. Българи и българи, офицери, подофицери и министри, и служби на народа от правди. Миро, вземи се Страната в германски лагер. Превърнаха работниците ни в германски роби.